С атрактивна демонстрация в Черешова градина край кюстендилското село Дворище, фирма Агроскай представи най-новото попълнение в продуктовата си листа – индийските трактори Солис. Това са трактори в диапазона от 26 до 110 конски сили. Към момента тук сме показали трима представители от тези машини, като се предлагат машини както за полска обработка 90-100 конски сили, също така и машини за комунални услуги, т.е. за общини и други такива приложения 26-50 конски сили. Освен това има специално разработен сегмент, да го наречем, от гамата, който касае овощаро-лозарските приложения. Това са тракторите Солис 60 Неро, Солис 75 Неро и Солис 90 Неро. Тракторите показаха работа с вентилаторна пръскачка Баргам, торовнасящо устройство Ома, дискова брана Перла и шредер Фери 180.